Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Знам, че последните две седмици почти е нямало клип на тази игра, но сега ще ви обясня защо е така. Проблемът е, че тези мини игри могат да ги играя веднъж в седмицата, а в момента правят подобрения по сервера, той скоро не е бил пускан, а пък последният път, когато можех да вляза, аз не бях у нас. И затова скоро не сте виждали клипове на тези мини игри. Току-що героят ми припадна от умора. Надявам се от следващата седмица всичко да бъде наред, така че бъдете търпеливи. А за днес съм ви подготвил 3 интересни модчета. Преди да започнем обаче, не забравяйте, че ако искате още такива мод ревюта. Пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. Все още тази статистика, за която ви говорех, не се е променила. 40% от хората, които ме гледат, не са се абонирали за мен. А пък 50% от абонираните не са си включили камбанка и по този начин клиповете ми не достигат до 50% от вас. Така че ако желаете да не пропускате нещо, просто го направете. С кой ли мод да започна? Добре, нека бъде от може би най-интересният. Вземам си това джипче аз, след което натискам плюс бутона. И по принцип знаете, че с Space се включва ръчната спирачка, но сега ако го натисна... Уху! Имаме джетпак! Добре де, имахме, леко се разбих! Нека опитаме отново. Така, политаме, лека по лека. Мога да си направя състезание, чакайте. Да се промушам между тези. Ай, това ще бъде трудно. Хайде! Добре, де, те са на една и съща височина и не е чак толкова. Окей, може би е малко трудно. Нищо не сте видяли, това не се е случило. Сега ще се опитам да разбера дали мога да използвам джетпака под вода, като подводница. Това би било изключително яко. Мале, надявам се да работи. Така, готови за потапяне се. 3, 2, 1, плас! Единственото, което направихме, е, че замърсихме океана, като оставихме тази кола тук. Хора, пуснах спид буста, който е брутален, и като цяло... Това значи да се кача и да си сложа колана, за да знам, че няма да изпадна. Така, и след като имаме брутален спид буст, искам да го пробвам дали ще работи с джетпака. Така, готови за ускорение след 3, 2, 1. Майко мила, работи! Вай! Движим се с ужасно висока скорост. Майчице мила! След като съм решил, че ще се лигавя, поне да пробваме как ще бъде бусче от Fortnite. Само че дето там е с балон, а нашето е с джетпак. Подобрена версия. Охо! Ето че видях самолетче. Така, дайте да го ударим! Да го ударим! Секунда, малко над него бях. Газ! Удри това самолет, гаден! Това е нашествие! Я да видим пилотът колко е добър. Ще успее ли да се справи? Или ще катастрофирам? Ами, така като гледам, май по-скоро ще има катастрофа. Оле-ле! Колко яка анимация само. Така, гръмна! Следващият мод обаче искам да ви го покажа, докато съм с мотор. След което може да го пробвам и с клавен. Тъй като не знам как да го използвам с клавиатурата, затова минах към джойстика. Задържаме едно определено копченце, което в интернет го пише. И като го пуснем, имаме хидравлика и можем да скачаме с нашето превозно средство. Което е мега яко, защото по този начин мога да изпреварям колите, като ги прескачам. И в нета пише, че колкото повече задържите копчето, толкова по-високо скачате. Обаче, скоростта ви влияе на скока, така че ако карате по-бързо, ще ви е трудно да скочите по-високо. Я да видим, ще го прескоча ли това? Добре, прескочих го!
Като цяло този мод е готин за трикчета и за правене на някакви лудници за клипове. Като да речем, той би бил много полезен... О-о, това не ми хареса! Да, както казвах, той би бил полезен на мен, например, когато снимам някакъв клип и да речем, искам да изценирам някакво бягство от полиция и да го направя по малко по-интересен начин. Просто да скоча от някъде или ето така и да се кача на тирче или на автовоз. Този път ще се кача. Хайде! О-о-о-о! Горе съм! Yes! Да, героят ми чак сега реши да си сложи каска. Браво! Нека сега го пробвам и с кола. Така, канав на срещното. И... апаля! Прескачаме тази кола без никакъв проблем. Дори скочих неочаквано високо. Да видим как ще се справим сега. Уу, по същия начин с колите май скачаме по-високо. Скок! И тук не се получи! Стана катастрофата. И за последният мод, който искам да разгледам, ще са ни необходими оръжия. И става дума за едно определено оръжие, а именно Railgun-а. Това, което мога да правя с него е да контролирам гравитацията. Оле-ле, мале, я погледнете. Този човек май се опитва да избяга. Ама само се опитва. Ох, сгазиха го. Я го вижте. Мале, това е супер яко. Така може да тормозите хората много брутално. И да ги накарате да повръщат. Хайде. Повърни! Айде! Знаеш какво? Ти не си ми нужен. Разкарай се от тука. Уии! По същия начин може да използвате това оръжие за коли. Я да видим на тази жена дали ще бъде забавно в колата малко да я раздрусаме. Така? Тя па взе, че скочи. Ей, не те е срам! Кво оставаш колата за мен? Супер! С твоята кола... Ей, не я оцелих. Мале колко съм крив. Здравей, приятелю! Я да видим теб къде да изстреляме. Не знам, ей в тая кола тука! Мали, наистина много мощно изстрелвам. Тествал съм и други такива оръжия, но интересното при това е, че мога да вземам дори и ето такива неща, като тази улична лампа, което е мега яко. Единственият проблем при нея обаче е, че не мога да я изстрелвам и само мога да я откъсна. Я да видим дали ще мога да откъсна ето това. Окей, дори не го мога да откъсна. По принцип, пейките не се чупят, което значи, че би трябвало да не мога да ги вдигна. Но нека се опитам. Всъщност това е железно, тази ще мога. Да, точно така мога. Знаете ли какво? Ще я пусна върху тази жена. Чакай. Къде отиде жената? О-о, направих нещо. Мене ме е нямало тука. Взех кошчето и знаеш ли какво? Я чакай. Ако докосна друго нещо с предмета, който държа, той изчезва. Оле не майко! Букучийският камион замина. Сега този букук ще остане неизхвърлен. What? Защо? Добре, за пореден път се убеждавам, че хората в GTA са ненормални. Ами тази спирка, мале, представям се ако мога да я вдигна. Окей, тук вече няма да има спирка. Спирката ще бъде... ето... тук да речем. Чакайте. Ще я преместя. Але? Луя. Само, че трябва да е малко по-надолу. Ето така. Чудесно. Ще мога да преобразя света на GTA. От сега нататък хората ще пият кафе на улицата. Ето така. Чакайте само да им сложа и столчета. Ето така. Чудесно. Айде. Който иска на по кафе, тук е правилното място. Окей, интересно ми е дали това, ако го откъртя, ще се разпръска вода. Да видим. Не се. Добре. Ами ако сега го откъртя... добре, нека пробваме. Уоу! Окей, явно водата извира от самото него, а не от земята. Ами ако го блъсна отново, дали пак ще се разпръска? Я да видим. Не. Ето тук би трябвало да седи водата. Това отгоре ние го къртим, а това малкото, което е във въздуха в момента, остава под земята и от него извира водата и ние затова не го виждаме.
Ясно. Хрумна ми страхотна идея. Балонче, балонче. Колко ли дълго ще летиш? Така. Готови за детонация след 3, 2, 1. Ами надявам се тите мочета, които съм ви подготвил да са ви харесали. Ако желаете да направя ревю на някой определен мод, може да го напишете долу в коментарите. Също така, ако искате като цяло да продължавам с тези клипове, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!